Добре дошли в Лотария Бирария! Лотри! Печелял! И аз. Града. Айде, айде! Пак ли аз, бе? Пак ли ти? Играй с езичето на Кен за друг Кен и с капачката на бутилка за друга. Намери печелив символ и вземи една от 1 881 000 безплатни каменици. Ако не, пробвай другия път. Каменица. Без капка фалш.